Тейка, обедна почивка ли сте? Много млади момичета са назначени. Надяваме се да срещнем управител. Добър ден! Обедна почивка ли сте? А тук ли е управителката? Това е главният счетоводител. А вие сте? Аз съм касиер. Да, добре. Това бяха две от колкогодишните служителки в дружеството. Любопитно е да видим дали има нови назначения, но няма как да разбереме. Ако... Добър ден! Извинете, управителя търся. Няма. Къде? На погребение. Така ли? Да. Кой е починал? Доктор Лазов. А... Руми. А знаете ли в колко часа ще бъде тук? Добре. Някъде по кабинетите е правен и ремонт. За много хиляди. Главен счетоводител. Няма го. Се вижда, че ремонт не е правен. Покрива тече. Някъде може би кабинета на управителя грее в нови цветове. И според твърденията на работниците и служителите за хиляди левове, които не съответстват за направените ремонтни дейности. Няма никой. Вчера е извършена сделка за компютърна техника. Купени са няколко компютри. Добър ден, господин Георгиев. Добър ден. Вие какво? Сметката ли си плащате? Аз... Да? Или? За водомер. А, искате водомер? Искам водомер. Ама той е бил развален ли? Развален ли е бил? Развален ли ви е бил? Възрастен е. Много. Много възрастен. Да. А, на 30 години. И сега искате да си платите за водомер? Да, искам нов. Тук ли се плаща? Тук. Тук се плаща за водомер. Да. Колко струва? 54 лева. А, ВИК го продава. И да, ВИК... идва си ВИК, поставя, слага пломба, да. Всичко, как си извършват услугата. 54, което е по-ефтино от това сам да си купиш водомер. И... трудно си. Да намериш и техник и да не направиш водо, да не направиш наводнение, нали? Да. И затова идват тук и си плащате за нов водомер. Точно. А не, защо не направихте една заверка на водомера? Или просто е много стар и трябва наистина да много се измисли? Много е стар. Той е най-старите. Едно време с тия стрелкички, дето въртат. Много благодаря, господин Георгиев. Да, много ви благодаря. Костадинов съм. А, Костадинов. Жоро Костадинов. Георги Костадинов, да. Да, благодаря. Той е дългогодишен служител, държавен. В момента е на работа в социални грижи, нали? Не, пенсионер съм. Вече пенсионер? Съвсем млад пенсионер. Няколко години, благодаря ти. Чудесно. Ами хубав ден ви пожелавам. На вас също, на вас също. Ние ще изчакаме шефа на ВИК, за да даде обяснение за първите стъпки, които е направила за възстановяване на дружеството и дали наистина е осъществена сделката с компютърната техника, тъй като вчера тук на място видях един от собствениците на местна фирма за продажба на компютърна техника. Той е много известен, политическа фигура е, Иво Ников се казва. Той е лидер на Демократи за силна България. Или Демократична България. Не мога да ги разделя тия две партии. Много са ми безлични. Но той е човек на Христо Иванов в Дупница. Попитал го какъв е повода за неговата
неговата визита във ВК и той каза, че е дошъл да си плати сметките. Може и така да е. До скоро!